Здравейте, скъпи приятели, това е Виктор Life Secret Channel. Отново Виктория Семпер, винаги победа. Където е Виктор, там е победата. Сега в това видео ще ви дам едно уникално упражнение за всички бойци. То няма аналог, няма равни на него. По ефекти аз ще обясня след упражнението. Нека ви го демонстрирам. Казва се дълъг цикъл. Упражнение с две гири. Казва се упражнение дълъг цикъл с гири. Тези са по 34. Разбира се, това е тежка техника. Сега какви са плюсовете на това упражнение? В него участват абсолютно всички мускулни групи. До един. С него вие може да тренирате абсолютно всички мускулни групи. Това е първия плюс. Втория плюс, се работи в балистичен режим. Какво представлява това? Движенията са с много голяма скорост. Балистика. Особено когато спускате надолу, имате и земно притегляне, така че гирите от 64 кг стават по 2, което прави натоварването върху гръбнак и съединителната тъкан, връзки, сухожилия, стави изключително здрави, изключително устойчиви, което вие с така наречената калистеника, тя е добра за мускули, но не може да постигнете такъв ефект на укрепване. Сега третия плюс на това упражнение, че има изключително координационна работа. Значи, когато биете удари и така нататък, се изисква перфектна координация, което това упражнение дава. Вие започвате момента от ахилеса, след това таза, след това раменете и накрая вдигате ръцете горе, пускате, което ви учи на координация на управление и в реален удар, когато ви се наложи да ударите, вие имате така наречената последователност на моментите, слагане на последователността и генериране вече на цялата това наслагване на моменти в самото движение. Обяснявал съм във видеята така наречения лост на предмишницата. Сега другото, което е плюс за това упражнение, помпа се изключително здраво сърце. Значи по всички показатели физиологични, така наречените гиревици, които професионално участват на състезания и така нататък, имат невероятно мощни сърца. Големи сърца, мощни, тъй като с тези гири се работи минимум 10 минути е състезателното време. Значи може да си представите какво натоварване с часовата система. Просто е колосално натоварването. Така че това прави също така огромни сърца. И не на последно място, още веднъж, това е гръбначният стълб. С калистични упражнения вие не може да направите това натоварване, което се иска, осево натоварване върху прешените, тъй като гръбнака няма кръвоснабдяване. Единственият начин да вкарате питателни вещества в дисковете, в прешените, това е само с физически упражнения. Именно гирите дават това нещо, тази осево натоварване, именно те укрепват гръбнака. Сега това упражнение е велико, още веднъж го казвам, но за да го правите правилно, за да имате положителни ефекти от него, трябва да научите правилната техника. Значи без правилна техника може да си причините сериозни увреждания. Затова, който иска да съвършенства, нека да ми се обади. Ще започнем тренировки, ще ви покажа правилната техника и как да просперирате в това упражнение. Ще ви даде изключително големи здравословни бонуси и печалба. Изключително големи. Така, благодаря ви, скъпи зрители, за гледането. Семпер Виктория. Запомнете го винаги, победа, където е Виктор, там е победата. До нови срещи, бъдете здрави!